Здравейте! Казвам се Лидия Капатлийска-Андонова и съм асистент в катедра икономика на Стопански факултет. Като студент от далечната, не толкова далечна, 2017 година в бакалавърската програма по икономика и финанси с френски език, след което като демонстратор от 2019 година и от ноември месец 2022 като член на катедра икономика като асистент. Микроекономика, макроекономика и международна икономика на български и английски и от следващия семестър на френски, както и общи икономически дисциплини в юридическия и факултета по журналистика и масова комуникация. Нещо интересно, всъщност, може би като много хора, записах икономика като една сигурна алтернатива. Не знаех дали е моят най-добър вариант, не знаех дали тук ще намеря своята страст, просто записах икономиката, тъй като знаех, че ще науча много неща и вероятно ще мога да си намеря добра работа след това, завършвайки подобно образование. И бях много изненадана, когато открих, че икономиката е моята страст. Така че от тази гледна точка мога да се броя като късметлия. Мисля, че основната разлика между това да си студент и да си преподавател в Стопанския факултет е, че когато си студент, няма желание да дойде сесията, а когато си преподавател и очакваш с нетърпение, защото идва момента, в който можеш да се отдадеш на другата работа, която се натрупва през семестъра и чака да я свършиш. Като студент имам изключително добри спомени от Стопанския факултет. Мисля, че успях да науча много неща. За мен образованието винаги е било като една прекрасна чиния с красиви тарталети. Това съм казвала и на много мои приятели, че ти можеш да вземеш каквото пожелаеш. Може да си избереш най-вкусната, а може да избереш и да се въздържиш и да не си вземеш. Тоест, в Стопанския имаш възможността да научиш изключително много, ако имаш желание. Мисля, че липсва по-тясна профилираност, тъй като хората, които имат желание да се занимават с академична работа в последствие, след като завършат някоя бакалавърска или магистърска програма, и хората, които имат желание да работят в корпоративния сектор, както и в отделно в държавни институции, имат нужда от много различен набор от умения. И смятам, че една по-тясна профилираност, може би след първи курс, разбира се, когато вече студентите имат някаква идея с какво биха искали да се занимават в последствие, тъй като каквото и да си говорим, в първи курс може би не сме достатъчно ориентирани в тази насока. Но една по-тясна профилираност, която ни дава знанията, които ще ни трябват, ако се занимаваме с академична работа, например, са едни. Да се научим на академично писане, например, или да се научим как да подаваме материал по-ясно. А от друга страна, ако имаме желание да работим в корпоративния свят, да имаме достъп до дисциплини, които са по-тясно профилирани в тази насока и много по-малко обвързани с последваща академична работа, мисля, че това би била една стъпка в правилна посока за допълнително подобряване на образованието. Дали е подготвен за младите хора? Смятам, че и да, и не едновременно, тъй като света се променя постоянно и младите хора винаги търсят различното, търсят новото, което е базата на прогреса. Така че смятам, че от една страна университета се опитва колкото може да се подготви за разбиранията на младите хора, разбирането на всяко следващо поколение, а от друга страна самите млади хора допринасят много за развитието на университета като институция, тъй като институции като висшите училища са подлежат на промяна, но тя не е толкова бърза, колкото промяната в света около тях. И ролята на младите хора, на студентите в това университета да се развива, да се обновява и да стои в крак с времето,
е много важна и много голяма и мисля, че това успяваме да го видим тук в Стопанския с активната роля на студентите в тази насока. Мисля, че който и преподавател, който, тъй като всеки е бил, всеки преподавател в някакъв момент е бил млад преподавател, когато му бъде зададен въпроса какво е голямо предизвикателство, ще отговори, че едно от предизвикателствата е да се научиш как да обясняваш нещата така, че да бъдат разбираеми за хората срещу теб. Защото всеки човек разбира по различен начин, всеки човек учи по различен начин, с различна скорост и това да се научиш как знанията, които ти си ги освоил по някакъв начин, да ги обясниш разбираемо на хората срещу теб, така че освен това и да им е интересно и да имат желание да идват на упражнения, това е едно от предизвикателствата. Също така, знаете, че се казва, че за да разбереш нещо, трябва да го обясниш. За мен това е абсолютен факт. Толкова много неща разбираш много по-добре, когато се опитваш да ги обясниш на отсрещните. Така че това от една страна е предизвикателство, а от друга страна е изключително полезно. Включвам решаване на различни казуси. Често играем икономически игри. Например, сме играли на икономически асоциации някъде преди ваканцията, когато вече студентите бяха в предколедно настроение, за да влязат в крак, за да продължим нататък с по-сериозни неща. И честно казвам, мисля, че това е много важно, защото предметите, в които сме решавали казуси, най-вече, за мен са били най-интересни. От мама. Майка ми е преподавател, тя е доцент в друго висше учебно заведение и от малка виждам нейната работа. Тоест, тя виждала съм и как подготвя лекции у дома преди да излезе пред студентите. Виждала съм вълнението на първи учебен ден и съм виждала бляска в очите, с който говори тя за работата си. И когато бях малка не разбирах защо, но сега мисля, че все повече и повече разбирам. Тя беше основното мое вдъхновение да обмисля тази възможност, след което съм много благодарна, че им беше дадена възможността от колегите от катедра икономика да започна да преподавам и реално да видя дали това е моето нещо, както е било нещо на мама. Вдъхновението основно са студентите. Те са изключително, вие сте изключително вдъхновяващи, особено когато питате, когато ви е интересно и когато виждаме в очите ти, че сте разбрали нещо, искате да разберете още, това е изключително ценно и нещо, което те кара да идва с усмивка на работа. Ставате декан за един ден на Стопански факултет. Какво бихте променили? Качеството на кафето в машината на първи етаж.